Видеорекламата в YouTube не конвертира. Вярно ли е това или трябва да възразим? Аз бих възразил и то доста категорично. Моя опит подсказва, че YouTube може да конвертира дори с малко последователи и малко съдържание. Какво точно имам предвид? 2019 година съвсем експериментално заснех кратка поредица от видеоклипове, които бяха съвсем аматьорски снимани и монтирани. Съдържанието беше полезно. Работех върху често задавани въпроси, някои туториали как се правят отделни неща в Google Ads. И за моя изненада, тези клипове ми донесоха запитвания от клиенти за обучения и за реклама в Google Ads. Но как се случи това нещо? След като заснех видеоклиповете, в продължение на около година нямаше почти никакъв резултат. Имаше малко абонати, малко харесвания, почти никакви коментари, но с времето отлежаха и започнаха да работят. Отне около година, за да сработят и да започнат да конвертират. Какво имам предвид под конверсия? Ами директно запитвания за обучения. Хората идваха в офиса, правихме онлайн обучения, други директно се обаждаха да им поема рекламата. Защо? Ами защото видеята им харесваха. Аз им казах, хора, това са съвсем аматьорски, експериментални видеа, нали, те не са направени професионално, аз съм си играл самостоятелно и така казват, не, напротив, много са си хубави, нас ни интересува информацията, която споделяш, това е по-важно за нас. На практика 200 последователи, по 100-200 гледания на тези видеоклипове донесоха няколко ключови клиента. По-късно, през 2021 година, създадохме един безплатен курс от 11 части, 11 епизода, който по-късно ме свърза с стратегически партньор, а този стратегически партньор ме свърза с най-голямия ми клиент към момента. В момента YouTube канала не е уау като последователи и коментари, но нещата се случват. Така че извода е, че YouTube работи, ако дадем полезно съдържание, следваме една тема, отговаряме на често задавани въпроси и разрешаваме проблеми и на практика имаме търпение. Когато имаме търпение, тази реклама си сработва и води до желаните конверсии. Не губете ценно време и пари. Запишете се за нашето индивидуално обучение, като кликнете върху линка в описанието.